мотивация и хубаво настроение. Забелязали, нямаше ме доста време на канала или като цяло се стремих да качвам от време на време, но видеята може би бяха една идея по-така не лични, дали влогове, дали ролева игра. Затова днес реших да седнем и да си поговорим. И междувременно, докато си говорим, ще ви покажа новата си придобивка. Един от моите подаръци за Коледа и рождения ми ден всъщност. И ще направим апдейт на това видео, какво има в чантата ми. Между другото, определено съм отвикнала да снимам видеа и надявам се да не ви е проблем, но реших, че е по-добре просто да седна и да запиша нещо, отколкото да отлагам и да търся перфекционизъм и хубав момент и така нататък. Исках по принцип да кача малко нивото и да снимам с предната камера, но все още така не мога да изчистя светлината. Така, караме я по стария начин. Сега ще ви представя първо чантата и величество чантата. Та-дам! Както виждате, изглежда много елегантно и в същото време минималистично. Честно да си кажа, имаше 3 модела чанта в магазина и тази беше така най-класическа. 3 модела червена чанта всъщност, защото търсих червена конкретно. Като че ли с настъпването на новата година така доста съм се запалила по червеното, оранжевото, жълтото, но това не е свързано с годината, непременно с други неща. Така. И всъщност тази беше най-минималистичната, но веригата не знам дали е моето, особено че е с сребристи елементи. Аз като цяло съм фен на златното. Но не е проблем, тъй като може да се свали, доколкото виждам, и има дълга дръжка за през кръст. И не е лошо така за акцент, ми казах в магазина. Може би е знак, че трябва да бъда така една идея по-смела с стила ми отново и да експериментирам повече. Чантата е от естествена кожа. Може би забелязвате, че още не съм махнала всъщност найлончето, защото катинара най-бързо се закопчалката, т.е. най-бързо се драска и ми предстоеше пътуване и викам да не го махам от сега. Но мисля, че ще е хубаво за ASMR, така че сега ще пробваме.
че така са набързо, примерно личната карта си слагах там, докато пътувах и да, после я преместих, разбира се, но е удобно за нещо такова мъничко. Така да пробваме с нейлончето. Поемам риска да се издраска. Да, в чест на това видео. Марката е Полина и няма да казвам, че да не се излагам. Интерес наистина да ми беше любопитно откъде идват, тъй като магазинът беше много изискан. Ще пина само чайче. И проучих и се оказа, че идват от Китай. Но разбира се, не е голяма изненада. Там има, разбира се, и качествени стоки. Така. Такива закопчалки имахме, между другото, едно време на чантите, помня от баба. Такъв тип. Отвътре изглежда по този начин. Като цяло има доста място вътре, особено за човек свикнал с мини чантички, в които често не се побира дори телефона. Но това е друга тема. Сега започвам с предметите. Първото, което вадя,
знам, че е изпеляло и от много време се каня като цяло да си взема ново, но ми харесва, защото е подарък, си си го поради тази причина. А той самият цвят в началото беше такъв, честно казано, може би е бил една идея по-интенсивен. Да, както забелязахте, втората половина на миналата година като че ли не бях толкова активна, то даже не като че ли, а така е. И това се дължи на факта, че като цяло реших така малко да си преосмисля някои неща, да имах така доста работа в личен план, така да го кажа, и просто фокусът ми беше на друго място. Реших трябваше да взема някои решения. Звучи много дълбоко, не искам да става толкова дълбоко, но аз като цяло не обичам small talk, може би сте го разбрали, и целта ми тук е да си изградим наистина едно хубаво комюнити, да ви помагам, да е една идея по-лично. Знам, че някои така хора предпочитат да спестяват доста неща, но аз смятам, че човек трябва да, разбира се, в някакви граници да сподели нещо от себе си, да се покаже дори уязвим, с цел да може и другия да се отвори, и така да се изгради една по-дълбока комуникация, и това със сигурност не се получава с всеки. Но като цяло това ми е и целта на канала, защото аз вярвам, че привличаме сходни на нас хора, и до сега наистина това, което съм видяла от вас като подкрепа и други неща, като комуникация ми е показало точно това, и в интерес на истината това ми беше мотивацията така да се завърна. Няма да казвам завърна, защото звучи така много силно и не искам да убеждавам нещо в същото време, но както ви казах, ASMR не ми беше сред големите приоритети миналата година, но буквално преди няколко дни така получих обратна връзка от някой от вас, и именно това е причината да се завърна. Не гледам за абонати, числа и така нататък, статистики. Да, знам, че може би трябва, но това винаги ми е куцало, и в същото време някакси не ми е на преден план. Важно ми е да си изградим връзка, комуникация, да ви помагам, дали с нещо като релакс, да се отпуснете, или да си вземете нещо, някакъв съвет, някаква полезна информация от мен, защото като цяло не знаем на къде ще ни отведе този път, но този енергообмен, ако щеше, е важен за мен, и за това имам нужда и от вашата обратна връзка, за да виждам, че това, което правя, има смисъл за вас, защото аз го правя главно за това, и разбира се и за мен, защото ми действа добре и се чувствам заредена след като снимам видео, и докато снимам също, но най-вече
най-вече заради вас искам да помагам на хората, продължаваме с нещата, защото аз както говоря, но в интерес на истината нямам толкова неща вътре, така че така, тези слушалки май също съм ви ги показвала, noise cancelling, много съм доволна от тях, просто 6 и като качество и това колко са мънички, много са добри. Препоръчвам на Анка. Нали, ясно е, че не е спонсорирано видеото. И държи много самата батерия. Като заговорихме за обмен, комуникация и така нататък, споделете, ако желаете, как сте вие, как се чувствате, с каква как стартирахте новата година, с каква енергия, чувствате ли се мотивирани като цяло или по-скоро ви беше по-лежерно в началото, защото в интерес на истината много хора бяха споделили, че така годината е започнала, те се чувстват много демотивирани, липсва им енергия, дали някои пък са били болни, може би. Аз между другото също изкарах нещо като грип между празниците, между Коледа и Нова година, но да, има си за това някакви теории, ако вярвате в такива неща, че времето просто е такова. Няма да задълбавам много в тази тема, но че има някакви така причини извън нас. За това е също и за стартирането на годината, това с липсата на мотивация или като цяло едно по-различно чувство вътрешно, дали по-силна умора, по-силни емоции и така нататък. Да, ако искате, споделете с мен как се чувствате. Аз си бях отдала на почивка в интерес на истината, така до скоро, вече от тази седмица се върнах обратно в работния ритъм и при мен започва много така рязко другата крайност. Да, трябва аз малко да внимавам там. Като заговорихме за тази тема, какво друго има в чантата ми? Ето тези прахчета, обезболяващи. Та са малка до средна полка, защото аз като цяло не съм фен на хапчетата и не мога да... Не, че не мога, но имам нещо като паника. Просто не искам да си представям някакви големи капсули или нещо такова. Ако мога да избегна, пия дали на прах, дали на сироп дори за главата, ако щеш. Аз съм доста критичен случай. Да, имам 3 от тях.
производство. Така, следващото е любимия ми гланц за устни, който, доколкото разбрах, като бях в България, също е бил спрян от производство. И даже жената беше така любезна, мила и ми подари този тестер, който буквално е последния. Това е най-любимото ми червило, и то не е самото червило. На камерата виждам, че изглежда оранжево като полузата, но е... Аз съм ви го показвала и друг път. То е като тъмно-розово, между тъмно-розово и червено. Да ми го подари жената и безплатно, нали, ясно. Много мил жест. В номер 6 и други цветове съм опитвала, но това е просто моят цвят, моето червило на Golden Rose май беше, а не Формар. Керемита май се водеше този цвят. Ако имате алтернатива някаква, ако ви хрумва, моля, споделете. Така. Тук имаме нещо като малък сет с тампонче, козметичен сет, тампонче, пиличка и клечки за уши. Защото пиличка ми трябва много често. Сега, както виждате, аз си махнах всякакви лакове и гелове и така нататък. И ногтите ми вече са в процес на възстановяване. Бяха много зле. Сега пак не са цвете, но е огромна разликата. Та пиличка ми трябва постоянно, общо взето. Това е кофтито, когато не си скела, постоянно има нещо да си прави на тези ногти. Това беше коремът ми, ако го чухте. Мисля, че този звук не е хубав. Като ногти на дъска, може би. Последните два продукта. Първо ще ви покажа ето това балсамче за устни. С цвят. Така. И ето това кремче за ръце на The Body Shop. The Body Shop. The Body Shop. Което е точно в коледна тематика. Spiced Orange. Наистина мирише на Коледа. Ръцете ми са толкова сухи. Никога не са били така сухи. Наистина не съм имала. Винаги са били просто като бебешко тупе. Не знам тази година какво
става. Направо седно изведнъж може и да са остарели. Казват, че възрастта на една жена си личи първо по ръцете и по шията, така че възможно е. Но мисля, че наистина е от времето, от сапуни. Да си завърша всъщност разказа, за да не става твърде дълго видеото. Така бях се отдала на лични въпроси и като цяло доста работа с мен. Изкарах така различни курсове, четох доста, като най-общо ще обобщя по темата личностно развитие, такива теми и наистина казвам ви, тази работа си заслужава просто като си поставиш фокуса на тази тема, вземеш решението да работиш за себе си и си личи буквално за няколко месеца. Виждам така доста промяна, голяма промяна. Всъщност тя не е видима в повечето случаи, но е така вътрешна, да. Яснота миналата година, да, и доста така пътувах, което пък ме навежда на въпроса ми към вас. Имам, може би, поне две видеа, влог, които така си стоят на телефона ми, не са още обработени, но не знам дали искате да ви ги покажа буквално от една година, дали да ги споделя с вас. Лично ми доставя голямо удоволствие да ги снимам, но обработката е малко тегава, така че не знам, ако имате интерес, ще го направя, за да мога в същото време и да изчистя място на телефона си, защото ги пазя именно с тази цел. В същото време имам и няколко видеа от лятото, които не са много хубави, не ми харесват, но не знам, може и тях да кача. Ако би ви било интересно, но да, поне влоговете, мисля, че ще е хубаво някога да ги кача. Ако не за другото, поне за да имам някакъв вид спомен. Беше всъщност всичко в чантата ми. По принцип нося и телефона, разбира се, но сега снимам с него. Да, надявам се видеото да ви е допаднало. Исках да разкажа малко така повече в дълбочина някои от нещата. Сега доста повърхностно загатнах, но ако ви е интересно, може в някое друго видео да споделя. Като цяло просто исках да знаете, да, че не съм ви забравила, тук съм, мисля за вас, чета коментари, когато има такива, и много ме мотивира. Това е, както казах, причината да снимам. И ако имате идеи как мога да ви бъда полезна по някакъв начин, може да кажете. Разбира се, на всеки от вас, който отделя от времето си и ми пише и ми е писал до сега. Надявам се, че сте добре и ще се видим съвсем скоро с ново видео. Успешна седмица!